Здравейте отново в канала ми, много се радвам, че се виждаме отново. Тази седмица продължаваме видеята за Back to School или отново на училище. Като в случая, тази седмица съм решила да направим нещо, което е изключително лесно да бъде направено от абсолютно всеки ученик. Като смятаме това колко финанси има всеки един от нас и как през цялото време трябва да съберат джобни пари или родителите не искат да дават пари за допълнителни неща, предполагам, че абсолютно всеки има поне един бял наситен коректорен лак. Всеки има фломастери, така че тази седмица правиме Nail Art с фломастери. И надявам се, ако видеото ви харесва, да дадете по едно дигнато палче, тъй като по този начин разбирам, че наистина това, което правя, ви харесва. Очаквам вашите идеи, очаквам да ми пишете или в социалните мрежи, като Facebook, Instagram и Twitter, или да коментирате отдолу под самото клипче. Разбира се, абонирайте се за канала. То не се разбира по подразбиране, но да, абонирайте се за канала, за да не изпуснете някои от следващите видеа. Тъй като, както ви казах, за миналата седмица ще има допълнителни видеа Back to School, които ще продължат до краят на септември. Така че ще занимаваме с малко неща тип Направи си сам, с допълнителни Nail Art проектчета и с доста много интересни неща, които могат да влезат в приложение както на малки деца, които сега започват училище, така и на вече хора, които са в гимназията, дори и в университетите. Първото, което правим, е добрата основа, която е важна за качеството на самият маникюр в последствие. Golden Rose, Rich Color, коректорно бяло, нанесено не върху кожичките, а милиметър-два след тях. Повярвайте ми, дори и да има лекичък луфт, самият маникюр е много по-дълготраен и ще изкара много повече време на ногтите ви. И така правим с всички ногти, както винаги се случва. Това е готовия резултат. Върху самия бял лак ще поставим топ лак. Този топ лак конкретно, в последствие ще ви покажа как съм го направила в някои от следващите ми видеа, вътре има едни мънички блестящи частички, така че бялото става много по-наситено и много по-блестящо. Това са фломастерите, които използваме, няма значение какви са точно фломастерите, важното е да бъдат шарени и цветни. Няма значение какви цветове ще направим маникюра, може да бъде от два цвята, може да бъде от три, може да бъде от абсолютно всичките. Така че правиме това, което на нас ни харесва и всеки го прави по начина, по който му харесва. Слагаме точици, като самите точки, гледаме да не ги слагаме в някаква конкретна позиция или нещо подобно, а просто архаично поставени, така че дори да ви трепери ръката, дори да не сте много добри с самият Nail Art, това няма начин да не ви се получи както трябва, тъй като няма правилен начин, няма погрешен начин. Всеки го прави по начина, по който си му харесва на него. Първото, с което започвах, беше тъмно-зелено, след това светло-синьо, сега в момента се слага тъмно-синьо, така че всички цветове, които имах, просто реших да ги използвам до един. И така се получава с всички останали цветове, до момента, в който крайният резултат не ни харесва и не преценяме, че се налага да спрем. Но пък ефектът е изключително красив. Или поне на мен се ми харесва. Лесно е, това дори може да се направи колкото и неправилно да звучи по време на час. Така че ако сте в класа, в който ви позволява да имате фломастери с вас, действайте, когато не ви е забавно да слушате учителя. И сега малко по-забързано. Самото полагане на точиците е толкова приятно. И приятно ми е да го гледам, не само да го правим. Но пък е изключително сладурско. И шарено. Което е най-важното. Самите точки по този начин ги слагаме на показалеца, средния и на котрепо и на палец. На безименния пръст ще направим малко по-различен дизайн. Там ще направим такива диагонални черти, които са направени от един цвят. И променяме просто на всяка една от чертите цвета, който използваме към момента. Може да се направят триъгълници, може да направите квадрати. Може да направите каквото пожелаете. Така или иначе е лесно, използва се фломастер и всичко е както трябва. Ако сложите отгоре топ лак върху фломастера, той се размазва. Да знаете. Така че ако искате да се получи едно умбре или преливане, може да сложите много нежно топ лакът. И все пак, това е лак за ученици, тъй като работата с вода на учениците не е чак толкова много, така че действайте хора и го направете. И това е крайният ефект. Изключително шарено, пъстро, весело и ученически забавно.
Надявам се, че видеото ви хареса. Очаквам вашите снимки и вашите интерпретации на това, което направих. В социалните мрежи, Facebook, Instagram и Twitter отново, като използвате хаштаг ArtGenBG. Също така, абонирайте се за канала, за да не изпуснете нещо допълнително. Това е едно малко червено бутонче отдолу под самия клип. Всички допълнителни клипчета, които са необходими, за да направите маникюра, ги има описани отдолу в описанието. Не забравяйте да се усмихвате и до следващия път!